За дебют наградата получи Дина Маркова за кукления спектакъл с Филисионката, която не вярваше в бедствия на Бургаския куклен театър. Наградата за куклено изкуство отиде при Георги Спасов за постановката Нос в театър 199. Поддържаща женска роля Весела Бабинова като фолк певица на сцената на Малък градски театър. За поддържаща мъжка роля наградата за Йордан Расин. Наградата за педагогическа дейност за професор Елена Баева. Примата на българската естрада Лили Иванова получи специална награда на Съюза на българските артисти в България, учредена за принос към артистичната дейност. Тя беше много трогната, получавайки статуетката Икар. Иван Пантелеев взе две награди Икар – за най-добър режисьор и за най-добър спектакъл. Режисьорът е отличен за постановката «Неудачници» в театър Иван Вазов. Наградата от негово име взе директорът на театъра Мариус Донкин. Наградата за най-добра женска роля взе Ива Тодорова за моноспектакъла си «Приятно ми е Ива». Наградата за мъжка роля отиде при Боян Арсов за изпълнението му в «Животът е сън». Това е стимул за още по-сериозна работа и абсолютно смелост в изкуството, без което то не може. Сигизмундово, както казах и на церемонията, е един изключително многопластов образ. Въобще текстът е толкова мащабен и силен. Ролята наистина те води за брадичката, а не ти нея. И съм щастлив, че ми се случва. На следващия ден след представление понякога ми е трудно да се осъзная. Тоест, имам нужда от малко почивка след спектакъла. Тази вечер вие бяхте удостоена в две категории – за най-добра актриса и в категорията за драматургичен текст, нали така? Да, точно. Какво означават за вас тези признания? Това е голяма радост и до някаква степен голяма отговорност, защото аз, както и в представлението казвам, съм доста мързелива, много се размотавам, но така като получиш награда и си казваш, може би трябва да се задвижиш малко, така че известна отговорност усещам, но вижте, аз днес имам и рожден ден. Въобще поводите днес са много. Да, аз така всяка година празнувам на деня на театъра, но днес е специално, днес е специално. Последният Икар взе писателят и драматург Стефан Цанев за цялостен принос към театралното изкуство. В ложата беше неговата половинка Доротея Тончева.